Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми колеги, господин Шопов и професор Гечев, тъй като изказванията ви бяха в една посока. И въпросът защо само руските продукти ще се таксуват допълнително с тази такса. Учудваме един въпрос. В последните 30 и повече години неолибералните талибани ни обясняват как пазара трябва да бъде водещ във взаимоотношенията и че когато пазар определя цената, тя е най-ниска и най-справедлива. И точно тези хора сега да вкарват това ограничение, според мен е гьонсура тук и недопустимо. Защото си спомням и в предизборната кампания споровете, които се водеха, когато беше прекъсната вноса на руския газ, че видите ли, той е доста по-скъп от втечнения американски. Сега, за да се изравнат цените, е точно тази такса, но това е всичко в разрез с това, което, както казах, в последните 30 години неолибералите в тази зала и тяхните предшественици ни убеждаваха, че пазара трябва да е водещ, че то определя най-справедливата цена, защото в момента по този начин цената, която няма да е справедлива и таксата, която допълнително ще се начислява, ще се плаща от българския народ. Но, за съжаление, водещото в интереса на сглобката не е българския интерес, интереса на българските граждани, които ще плащат сметката. Водещото при тях е интереса на украинската страна и интереса на посолството, което крепи сглобката. Точно поради тази причина, чисто икономически въпроси се превръщат в геополитически, т.е. икономическата сметка и икономическата логика в тези чисто икономически закони отсъства. И поради тази причина сметката ще плащат българските граждани. Надявам се, че те виждат какво се случва, виждат това чуждопоклонничество, виждат действията на това роболепно правителство и в предстоящите избори ще го накажат подобаващо. Защото, както казах, то не защитава тяхните интереси. Благодаря.